Извинете, приятелски настроен ли е? Да. Аз тъй като снимам кучето, дали искате да му штракна някоя снимка? Да, разбира се, що. Ако имате време. Да, имаме. 5-10 минути, не е супер много. На колко е макс? На 7 годинки. Голяма снага. Да, де се вика по-разна си. Кога се запознахте с него? Ами беше на 2 месеца. Беше голям колкото главата си в момента. Аз го взех от Германия. Така ли? Да, защото аз тогава го взех от Германия. Тук случайно ми попадна във Фейсбук. Има и такива групи българите. В Германия това, но не знаеш. Да. Те едно семейство го даваха. Бяха си го довели от България, обаче бабата си била боляла. И аз направо тях го взех. Макси! Да, вече тук ще се работят гранулките или играчките, да. Седни. Браво! Браво! Колко си нежен. Да, той е, да. Ама фанеш ли ме с тези лапи? Колко тежи? Между 43 и 45 разлиш от сезона. Лапа даваш ли? Да, Дай лапа. Кажи му да седне. Седни. Сега кажи му. Дай лапа. Браво на кучето. Знаеш какво може? Дай на гранука. Имаш? Седни долу. Лягай долу. Лягай. Стой. Айде, жени. Слушай, че. Как го научихте на това? Еми, като малък той си е умен като цяло, лесничко. Да. Става да ми чуя. Ето Това е така. много готин. Ей, какъв готин. Убавец е той. Браво, бе. Между другото, много си добър. Браво, човек. Мерси. Ето Напълно. са затворени очи. Ей, стига, бе, човек. Сега никога не съм имал такива снимки на Макс с това, човек. Сега ще имаш. Да. Супер.